Госпожи и господа, в годината на Дарик Радио, политикът на 2000-та година, госпожа Надежда Михайлова. Добър ден, госпожо Михайлова. Добър ден. В политиката между Осана и Растниго има една крачка. Ами ако визите не бяха паднали? Винаги, когато започнеш едно дело, трябва да си свикнал и с възможността да не успееш. Какво щяхте да направите? Щяхте ли да подадете оставка, например, или каква щеше да бъде реакцията ви? Не знае каква точно щеше да бъде първоначалната ми реакция, защото сякаш най-искрената реакция е първоначалната. Но аз бях вложила, освен много неща в служебен план, много лична емоция и много лични усилия. Дори ми се струва, че за първи път бях минала малко границата по отношение на съпричастност, защото все пак политиката е като всяка една друга професия, човек трябва да се занимава с нея, но тя не може и не бива да покрива целия му личен живот, а последните няколко седмици и месеци сякаш основната част от живота ми беше борбата за визите, така че щях да го приема много и като лична своя загуба. На 23 август, точно на стопния ден на правителството през 97-ма, сте казала: мечтая през 2000-та година България да е забравила опашките пред европейските посолства. Мечтата ви се сбъдна. Това е, може би, най-хубавото, най-хубавият коледен подарък, който можех да получа, защото да сбъднеш мечтата си или чрез своята мечта да сбъднеш мечтата на много други хора, защото темата с визите влиза във всеки един дом по един или по друг начин. Почти не познавам хора, които да не са се нуждаели по някакъв повод, дай Боже да са били все добри поводите, но и включително по отношение на свои близки, които са били болни, или хора, които са ме молили за услуга за визи, тъй като децата им са трябвало да отидат да учат в чужбина, или са имали близки или приятели, които са се нуждаели от помощ. Всички тези човешки съдби са се пресичали в темата с визите, но над, може би, тази част от въпроса с визите стои и въпроса с националното достоинство, с самочувствието на българина. Аз познавам много мои близки приятели, които се занимават с различни професии, които са добри в професиите си. Било то научни работници, лекари, хора на изкуството, които неведнъж са ми казали: как може да допускате, как може да продължаваме по този начин. Аз съм уважаван лекар и продължавам да стоя по опашки за визи, ходя и оперирам в целия свят, а същевременно тук съм подложен на унижение, което е абсолютно недопустимо. И може би всичките тези неща са се събирали някъде дълбоко в мен, и когато получих шанса да работя за тази кауза, която е и кауза на моята родина, наистина това беше много силна лична мотивация. 984-983, кода на София е 02, за въпросите ви към политика на 2000-та година, госпожа Надежда Михайлова. Молбата ми е, тъй като ще има със сигурност много обаждания, ще ви включим във втората част на този разговор, но задавайте въпросите си чрез редактора ни Жени Павлова. Сега трябва да имаме пряка телефонна връзка с трикратният победител в анкетата на Дарик Радио за политик на годината, господин Иван Костов. Добър ден, господин Костов. Здравейте, добър ден. Вие не коментирате министрите си, нито от предишния, нито от сегашния си кабинет, или по него избягвате, но сега няма как да избегнете коментара за госпожа Надежда Михайлова. Много съм щастлив за избирането и за политик на годината. Това е напълно заслужено. Това беше годината на нейния личен триумф. Аз имах възможност да го кажа и от все сърце, и пожелавам още два пъти да победи в вашето престижно състезание, докато изпълни квотата. Вие оставате след нея в класацията. Аз тази година. Ревнувате ли? Не се опитвайте да говорите по този начин, да завързвате някаква интрига, не ви прилича. Сам знаете, че казах, че повече не желая да бъда номиниран. По-добър ли е този кабинет от миналия, господин Костов? Точно една година. Отново се опитвате да завъртите интрига. Не, няма да можем да направим такъв разговор, такъв хубав за Надежда Михайлова момент. Изминах точно една година. Това е, очакваме от вас оценката за това, което се случи през тази една година, и това как вие работихте, как работи правителството. Нека Надежда Михайлова да даде оценка като номиниран политик, като избран политик на годината, от нейните впечатления, от нейната преценка. В момента се интересуват много хора и колкото се може по-бързо да излиза от студиото и да отива на спорт. На Боровец има хубави ски в момента.
През тази година безапелационно падането на визите спечели за събитие на годината. През миналата година събитие на годината бяха преговорите, старта на преговорите с Европейския съюз. Кое е най-важното, което вие ще отличите през тази година? Падането на визите и решението от Ница, което определи границите на Обединена Европа с запазеното място на България в тази Обединена Европа, е исторически преломен момент за България. Ница отрече Ялтенското деление на Европа. България отново се върна в семейството на европейските страни и това е велик момент за всички ни. А кое е най-важното, което чакате следващата година? Откъде идва увереността ви тази седмица пред студенти, сте казал, че ще спечелите следващите избори? Ами да кажем, че съм абсолютно убеден. Имам вътрешното усещане, че хората ще изберат това, което са видяли да работи, това, което са избрали предишния път, тъй като то е доказало, че може. Това е един избор, който исторически ще отвори вратата на България към успешен завършък на преговорите с Европейския съюз. Ясно е, че ние сме най-професионални и най-компетентни да го направим. Няма на хоризонта да се вижда какъвто и да е екип, който би могъл да се справи с тази изключително тежка задача. И хората това го разбират. В последна сметка това ще сложи и решителен отпечатък и при гласуването. 3 години подред ви задавам един и същ въпрос, цитирайки ви. В началото на мандата си казахте, че ще дойде време, когато в България зимите ще бъдат просто зими. Дойде ли това време? Да, сега е просто зима. И то прекрасна зима. С чудесно коледно настроение. Аз се оказах пророк. Накрая трябва да ви кажа... Благодаря ви много. Накрая трябва да ви кажа честит рожден ден от името на Дарик Радио. Благодаря ви много. Името на целия ни екип. Какво си пожелавате? Ами, пожелавам си, ако може времето да забави ход. Да хванам нига, както каза Майкъл Джордан, преди да напусне NBA. Да хванам нига. Да остана в него. Не знам дали ме разбирате. Министър-председателят е Иван Костов в годината на Дарик Радио с поздравленията си към политика на годината, госпожа Надежда Михайлова, която е в студиото. Сега продължаваме нашия разговор. Приемаме ли мястото в Европа, което ни дават с решенията в Ница? Защото много от европейските държави като че ли имат резерви от това, че ще имат по-малко гласове, че по-малко ще зависи от тях? Аз искам да започна с това, че не е случайно, че политиците на годината през последните години са избирани именно хора, които по един или по друг начин са участвали в Европейския избор на България. Изборът на министър-председателя, примерно миналата година, свързан с голямото събитие от Хелзинки, тази година, свързано с събитията по падането на визите и по решението в Ница, са много симптоматични за това, че българите вярват, че доброто за България, бъдещето на България е действително в европейското семейство. Тоест, изводът, който аз правя за себе си, като слушах и вас и вашия разговор с министър-председателя, е, че вече хората в България нямат съмнение за пътя, а това е голямо постижение. Това е, може би, най-голямата победа в края на този век и в края на тази година. Ние успяхме да направим така, че българите да не се съмняват, че пътя, който е избрала България, е правилният път. И те дават своята положителна оценка дори не толкова за събитието, не толкова за политиката, колкото за пътя и за умението ни, за начина да го извървим. И в този смисъл събитието в Ница, решенията в Ница са голям исторически момент за България. Това, което каза министър-председателя, че Ница отрече Ялта, е символиката на това събитие. Но за тази символика стоят много прагматични неща. Както обичаме да казваме, ние просто може да ги пипнем. Както това с визите, за което ви уверявам, че всеки един може да го изпита сам и лично в собствения си живот, по същия начин, утре или други ден, ние ще се умеем да разберем какво е значението, истински дълбокия смисъл на това, че ние ще имаме депутати, ще имаме представители в Европейския парламент, ще имаме възможност да участваме заедно с останалите държави, защото квотата, която е дадена на България, както квотата на Швеция, както квотата на Австрия, това
това са знаци, че България е третирана наравно с всички останали държави в Европа, че е припозната като една от тях. И това отново, освен психологически и морално възстановяване на достоинството на България, означава в материален смисъл, в смисъл на перспектива за България, много конкретни неща по отношение на развитие на икономически и търговски отношения и на това, че пътя отново го вървим в правилната посока и то с едно много добро темпо. Още обаче има съмнения в обществото дали си струва цената, която ще се наложи, може би, да платим с въвеждане на визи в друга посока. Съмнение винаги ще има, защото в крайна сметка прогрес е малко или много, дори така звучи и вероятно парадоксално, но прогресът се движи и се стимулира и от съмненията. Защото съмненията пораждат дебат, или поне би трябвало да има дебат в обществото за пътя, за смисъла, за цената. Защото има значение дебата да бъде върху цената, да бъде върху това, което предстои като преодоляване на трудности, като преодоляване на препятствия. Няма безплатни неща. Всяко нещо има своята цена, но това, което всеки човек, всяка държава трябва да прецени за себе си, е струва ли си. А това, което България избра като свой път, като своя съдба, именно да се върне сред семейството на проспериращите и демократичните държави, си струва цената. Защото е достатъчно да видим, през последните няколко дни ние се срещахме с студенти, аз се видях с тях включително и на коледният бал, който беше организирал президента в Бояна. Аз се видях с много млади хора и от всеки един от тях аз чувах точно едни и същи думи. Това е пътя, това е начина, ние ви подкрепяме. И струва ми се, че това беше най-голямото послание, защото поколението на нашите родители или дори на бабите и дядовците на тези млади хора е видяло много, много изпитания, много лоши неща, много сбъркани политически модели. И същевременно тези хора имат две опции. Или да напуснат страната си, или да останат. Ние трябва да ги мотивираме за това да останат. И в смисъл на това, тяхното доверие за нас е изключително ценен тест за това какво трябва да се направи в нашата страна. Ние трябва да направим в нашата страна онова, което те харесват в европейските държави. Тоест най-бързия начин, както каза министър-председател по време на неотдавнашната среща, най-лесният начин и най-бързия начин да задържим младите хора в България, това е да направим България европейска страна. Да изравним или да доближим стандартите, възможностите за реализация, възможностите за работа, ако щете дори обществените и личностните отношения, защото става въпрос включително и за култура на общуване. Докъде стигнаха преговорите с руснаците? Ще има ли визи за тях? Ще сменяме ли приглашенията с визи? Ние започнахме един диалог с руската страна. Надявам се той да доведе до един успешен завършик. Имам предвид, че ние предложихме споразумение за реадмисии. Разбира се, имаше най-различни гласове, включително и от Министерство на външните работи на Русия се чуха някои нотки, включително малко по-остри, но аз искам да уверя нашите слушатели и съответно и руската страна в едно единствено нещо. Споразуменията за реадмисия не са враждебен акт. Напротив, ние подписахме такива споразумения за реадмисия с всички европейски държави. Те са акт на партньорство. Те са желание на двете страни да си сътрудничат по основните и много важни теми, свързани с сигурността, борбата с организираната престъпност, граничният и митническия контрол. Това са неща, които са въпрос на цивилизован диалог. В този смисъл ние очакваме от тях да проявят разбиране и да започнем преговори по сключване на такова споразумение с реадмисии, което ще даде възможност на България, освен да гарантира своя интерес, да гарантира и бъдещите отношения с Руската федерация по един начин, по който ще имаме споразумение за облекчен визов режим, ще имаме възможност действително да партнираме. Защото се чуха много и най-различни коментари от рода на това, че това ще да попречи, примерно, на туризма, на търговско-икономическите отношения. В крайна сметка Русия има подобен тип визови или облекчен визови режими с почти всички държави в Европа. От това не се е нарушило нито партньорството им по отношение на туризма, нито на търговско-икономическите им отношения. И не бива да се очаква и да се интерпретира това като някакъв
особен жест или като някакво предизвикателство от страна на България. Ние се стремим да отговорим на изискванията на Европейския съюз по един начин, по който да дадем достатъчно добри отговори, че доверието, което ни беше гласувано с решението да бъдат вдигнати визите, е едно дълбоко изстрадано, така и дълъг път на изстрадано доверие. Това доверие ние сме готови да го защитим. Ние сме на един много труден и бих казала дори конфликтен все още е район в Европа, Балканите, което е кръстопът между изтока и запада, между севера и юга. Много е трудно да живееш в такъв регион, защото предизвикателствата, пред които си изправен, дори са много по-големи, отколкото ако примерно живееш в централната или западната част на Европа. И в този смисъл отговорностите, които лягат на плещите и на българското общество, и на българското правителство, и на парламента, на всички държавни институции в България, на съдебните органи, са много сериозни и ние трябва да се покажем добре подготвени да посрещнем тези предизвикателства, да им отвърнем по адекватен начин и действително да знаем, че това, което сме така прекрачването на другия бряг. Аз правя паралел с една песен от снощния концерт на другия бряг. Минаването от другия бряг на България е действително трайно и необратимо.